И още признание за наши творци. Поли Генова е сред 10-те номинирани за наградите Eurostar Awards. За сега тя е на трето място. След нея е победителката от детската Евровизия Destiny от Малт. Наградите се раздават за 9-ти път. Как можем да подкрепим Поли, разказва Благой Цицелков. Топ 10 Поли попадна сред стотици номинации на поп-фенове от Стария континент. Наистина се чувствам поласкана. За мен е така наистина важно да знам, че някой все пак е забелязал малкото русо момиче от България. Класацията е на интернет-платформата Oiko Times, която разказва за най-големите звезди на поп-сцената в Европа. Разбира се, за мен е чест и удоволствие да бъда сред имена като Петра Меде, която е била водеща миналата година на голямата Евровизия, победителя на Евровизия от Швеция тази година. Тоест, в смисъл, сериозни имена, които са, нали, са допринесли за това музиката в Европа да се развива. Според организаторите на анкетата, причината Поли да бъде избрана в класацията е великолепното й представяне като водеща на конкурса, който се проведе в София тази година. Най-любопитно ми беше да издържа на цялата церемония. Тоест да успея да се концентрирам, да не се вълнувам прекалено много, защото особено в началото беше много тежко. Откриването за мен беше изключително вълнуващо, гледайки примерно кадрите из цяла България. Очите ми се напълваха всеки път със сълзи на репетициите. Адреналина ми се покачваше до невъобразими стойности и смисъл. Това означаваше много да се преборя със самата себе си, за да се чувствам спокойна и да мога да издържа на цялото това напрежение. Класацията се провежда от международен екип, чието членове са от Гърция, Испания, Швеция, Англия. Само факта, че сме в тези топ 10, означава, че сме оставили своята следа. Гласуването продължава в сайта до 20 декември, когато ще бъде избран победител, така че побързайте!